Това къде се занимаваш? Ти не ли съдия? На делото докара ли този човек там? Кой? Значи си имала дело. Коя е това? Нали видиш, човек ще караш, пари се дава. Там съда ще го докараш. Ще да. Съда дело като образуваш, пред съдията ще го докараш. Не тук. Dünya bak. Mevredir elleme, oncadır elleme. Onlar една работничка. Той са комши. Няма нищо, не може да говори много в български. Прилича майка си. Вижте, казвай закона, ние какво ти казваме? Ние нещо друго казваме. Една път ще дойде, това няма. Това тук. Това каза на Сърджал, аз съм нали каза. Това 10 човек, няма да става. Това човек. Ти, аз съм. Мама, решение има на съда, бе. Тогава нямало решение. Тогава нямало решение на съда. Ние сме длъжни да изпълняваме. Това е положението. Güzel çıkar ha şöyle, güzel ha şöyle. Hallime. Yok bir şey. Girsin çocuk alsın Meran'ı bu evinde. Çocuğum bu bana çok durdu baba oraya. Dolar da gidin tam. Sen. Halil ne se raspravite? Halil. Halil. Anamla kere tutmasın. Kava tutmasın anamla. Ne se raspravite be?